хора, аз съм Ендър и днес играем в новото сървърче. Мисля, че беше Red PvP или нещо от вида, да, Red PvP. Хостър е експлозив, който беше на Red България. Тук пише всичко, това е малко ревю. Ето, сервер разполага с OPP Node Hackers Walllock. Ако искате да се кандидатирате за Helper, пишете на нашия Skype, Official Skype, Red Bulgarian, собственик Explosive, който сега е онлайн, ето го Explosive. И ето отдолу името на сервера и отгоре името на сервера. Така, за момента има, мисля, че само OPP, но скоро Owner каза, че скоро ще има и Survival, да, най-нормално си Survival. Където Race, мисля, че беше. Къде ще си оцелявате с приятели. Всъщност сервърчето е доста забавно. Мисля, че това е един от рядко срещаните читави нови сервери с хубав PvP, без хакери и почти да не ти лагва. Да, аз съм на 16 чунка и не ми лагва. Та се тая. Значи, за момента сервърчето е ново и не разполага с много неща, както казах. Но ето сега, само да се хай. Така, за момента, ако искате да не енчантвате, ако ви мързи, цъкате на кито утре ви дава ето тези неща. Искам да се хилна. Така, тук имате безплатни легове, обаче не можете да си ги взимате, примерно е така, защото ви е кеф. Не можете да си ги взимате за Survival, примерно. А това само за OPP, айтеми, ето. И това ви е кит утрата, а кит Create Armor ви дава на тези неща. И вие просто можете да си енчантнете е така, престъпелките. Абе, има си го всичко. Така, тук има едно кошче. Така, там и тук кошче, къде да си свърляте неща, защото ето, сега ще ви покажа, че не може да фърляте е така, на спавна, защото ще почна да се стакат много делаги. Така, тук имате безплатни фаерки, Regeneration, Jump boostове, тук отново енчантите обаче за Armor, Strength, Speed и Instant Heal. Ако не искате да ползвате легове, имате Instant Heal. Аз лично предпочитам Instant Heal-овете, защото според мен леговете са просто един от най-тъпите апдейти на Minecraft. Добре, стая, няма значение. Та, общо взето, само да може. Така. Така. PvP теренчето е доста приятно. Ето това примерно. Доста ми харесва. Добре, това не го очаквах. Готово. Така. Значи, добре, мерси, че ми пуснахте God мода. Добре. God mode disabled. Някой си играе просто с мене. Така. Теренчето е прекрасно, но тук мисля, че ако паднете, няма да успеете да се измъкнете, ако някой не ви стреля с пънч велока или пънч едно или каквото. Тук можете да се самоубиете, ако сте без арма, но да. Всъщност това ми изглежда доста хубаво, не знам на вас, обаче сервърчето е доста приятно и за очите и за всякъде. Тук има някакво джъмче, което не съм се пробвал да го минавам и нямам идея какво има. Малко ми е любопитно, но някой ден стане. Тук, как да го кажа, недър терен. Да, недър теренче, където можете да се биете и са сложили Soul Sand, за да
сложили се сол санд, за да се забавяте ето при тичане и лава за горите, макар че има фарки. Така. Тук има една... Така. Тук има нещо като Archer Tower. Или поне на мен така ми изглежда. Не знам. Да, точно като Archer Tower е почти. От тук може да си снайпвате опонентите и такива. И ме е страх да не паднат високо, защото не съм сигурен как работи God мода. Както... Добре, още не съм приключил с ревюто. Ето този терен на мен ми е любимия, защото има лед и вода и когато се стреляте с опонента, той се парзаля и да, всякакви яки такива неща стават и когато се биете с меча, нали, той мисля, че се парзаляше малко и е малко по-трудно за бой, а аз лично харесвам да не е бой. Добре, тъй. Лично на мен сервърчето ми харесва, защото е сравнително много. Не съм сигурен точно от колко време, ако не се лъжа от 1-2 дни. Но сервърчето е сравнително много и за сега има прекрасно развитие. Поне както виждам аз. Не събират много хора, но все пак се получават хубави мелета. Да, и ето го онера. Така, стойте да го догоня. Ето това е онера, експлозив. Така, и той имаше канал, не съм сигурен как се казваше, ако не се лъжа беше нещо подобно Red Bulgarian или нещо такова. Скайпа му е Red Bulgarian, за което съм сигурен, даже си го пише такокаците. Това е заместник или там, да, заместник онърка. Не бях сигурен за правилната дума. Така. Заместник онърката, която вече мисля, че играе цял ден в този сервер, което ми говори доста хубаво, защото никога не е излишно да има админ в сервера. Но стига съм плямпал, защото устата почна да ме боли. Това е малкото сервърче. Това е сервърчето за сега. Надявам се да има... Добре, надявам се да има апдейти и надявам се пак да не ме килнат така, защото вече ме е страх. Така. Добре. Това са онърите, които... Ето ги. Това е заместник онърката. Но това са те. Надявам се ревюто ви харесва, надявам се да влезнете повече хора в този сервер, защото според мен е доста хубав. Определено, що ме нов е доста хубав. Но надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, можете да влезнете в канала на Explosive. Xmofos, не знам дали си има канал. Но така. Не съм сигурен дали има канал, не съм питал. Да, Explosive Official е така. И канала, долу в описанието ще го има. Ако се сетя го сложа, но ще го кача днес, веднага ще го снимам. Така, днес клипчето ви е харесало, ако така може да се абонирате за мен, за онера, за Xmofos, който не знам дали има, която мисля, че не знам дали има канал, но надявам се сервърчето ще се развие, надявам се и вие да влезете, за да подкрепим тези хора, които се мъчат доста време с това сервърче, поне така мисля. Но за сега им се получило доста добре. Благодаря, че гледахте, ще се видим после. Ще се видим в следващия клип по-скоро. Чао!